ще отваряме легендари в Brawl Stars, в Ranked, къде съм си го взел. Ето тук, както знаете. Ето ми го и легендарито. На Гусила. Но аз съм го хилнал на Макс. Но мисля да събираме за месека или за това легендари, или да се съберем за костюмчета. Отгоре са другите частове, но аз трябва да купа целия батъл пас, за да го взема. Не целия, да покача толкова пари. Аз никога няма да дам пари за игра. И днеска получих мина. И на мен не ми се игра, защото аз съм си взел бомбончетата, взел съм си мисиите, само на Поко ми трябва, ама аз с Поко не мога да играя, ето взел съм си всичко, пресето също. И хора, ако ви е харесало това видео, чупете лайк бутона и се абонирайте за моя канал. И на всички, чао!